влияние от семейство, колко са талантливи, колко могат. В един момент реалността им казва, не човек, малко смисъл, в този малък свят, в твоята среда не са верни нещата. Това означава ли, че ако ти изцяло смениш средата, в смисъл имам предвид, защото има хора и личности много малко в историята, които са го направили, това може да доведе до този успех. Че не е за всеки, не. Да. Аз съм съгласен с това. Въпросът ми е за тези индивидуалности, изключения, които го постигат. Те най-известните успешни истории, например, на много успешни личности, било то актьори, бизнесмени и така нататък. За този процент имам предвид. Защото всички те показват на света и буквално ни казват, някои имат книги, филми и така нататък, казват, направете по този начин, бъдете различни. Слушайте вътрешния си глас и така нататък. Абсолютно е така. Защото ако човек следва общоприетата система, той не може да излезе извън нея. Той не може да направи нищо повече от нея. Някой беше казал, човек трябва да познава законите, за да ги нарушава както трябва. По същия начин, човек трябва да познава системата. Колкото по-бързо го познае, толкова повече вижда капаните, които му поставя. И най-правилното нещо, което може да направи, е да започне да твори. Творението означава да създаваш собствени критерии, собствени пътища и така нататък. Това е процеса. Стигнахме ли вече до осъзнаването, че сме тук да творим? Когато говорим в този смисъл, трябва да разделим нещата, защото личността може да достигне, малката общност може да достигне, тълпата никога няма да достигне. За психологията на личността, на малките групи на тълпата са различни и те по различни динамики се движат. Тълпата не се е променила. Към тълпата, нали, обща човешка маса, нали, съзнателно, ако щеш, съзнанието на обща маса, то е едно и също от древността до сега. Всичко е хляб и зрелища. В смисъл, там е. В тълпата човек винаги деградира, защото това е принцип на тълпата. За да може да сте заедно с много хора, за да сте заедно, трябва да си на най-ниското ниво. Тоест на стадиона всеки плюе, псува и така нататък. Защото няма да е там. Тук не се ли ражда един парадокс? Ние трябва да сме един вид, да не се затваряме само в себе си, да не сме интроверти, да взаимодействаме в света, пък в същото време целият свят не желая и иска само хляб и зрелище. Затова ние живеем в общност. Значи, ние не можем да живеем с целия свят. Както примерно в социалните мрежи, може да имаш 1000, 5000, 100 000 последователи или там приятели. Колко от тях са реални, колко от тях ще ти помогат да пренесеш гардероба вкъщи. Двама. Така че истинските отношения са тези, с които хора, с които може да имаш лични отношения. Не виртуални. Така че идеята колко... Ние имаме тесен и широк социален кръг. Важен е тесният социален кръг, защото наличието на тесен социален кръг, интимен, да кажем, нали, семейство, най-близко,